Здравейте, вие сте с новините на Profit TV. Сряда отново се оказа преломна за инвеститорите на българска фондова борса. Напълно в тон с европейските индекси и тези на капиталовия пазар се отсветиха в червено днес. Софикс се понижи с 5,08% до 604,97 пункта, а BG40 загуби 2,6% от стойността си до 161,28 пункта. Оборотът на борсата възлезе на 3,9 милиона лева. Фючерсите на суровия петрол поевтиняха до едносемичен минимум в Нью-Йорк, след като загубиха над 2,5 долара от стойността си до ниво под 70 долара за барел. Притесненията на инвеститорите за забавянето на ръста на световната икономика изместиха фокуса от очакванията за производствени съкращения от страна на ОПЕК на следващото заседание на картела. По-рано през вчерашния ден петролът се търгуваше с повишение при нива от около 74 долара, като от върха си през юни той е загубил над 50% от стойността си. Еврото поевтиня под 1,28 долара за пръв път от ноември 2006 година насам, в резултат на спекулациите, че Европейската централна банка ще прибегне до понижение на лихвите. До най-ниска стойност от над 4 години насам поевтиня и еврото спрямо йената, на фона на спада на азиатските индекси. Единната валута се понижи до 127 йени за евро, като малко по-късно скочи почти до 128 йени. Европейските страни са отчели значително забавяне на инвестициите в търговски имоти през първото полугодие на настоящата година. За периода те са възлезли на 63 милиарда долара или понижение от почти 50% на годишна база, сочат данни на Knight Frank. Основната причина е била кредитната криза, която е направила финансирането на подобен род проекти изключително трудно и скъпо. На пазара има голям брой продавачи, докато купувачите са заели изчаквателни позиции в очакване на по-ниски цени, коментират още от Knight Frank. Освен фалити на големи банки, финансовата криза роди и немалко вицове. Според новите тълкования, под бичи пазар вече се разбира произволно движение на пазара, което кара инвеститора да си въобразява, че е станал финансов гений. Мечият пазар пък е период от 6 до 18 месеца, в който децата не получават джобни, жената бижута, а съпругът секс. Печалбата пък е древен термин, който вече не се употребява. За още финансови новини четете Profit BG.